Здравейте, хора! Това не е влог, това е клип, просто клип, за да ви представя нещо ново, което измислих. Тъй като знаете, че повечето влогъри в YouTube правят следните неща. Хората да им задават въпроси и те отговарят. На мен адски много ми се прави нещо такова, обаче тъй като не обичам много да копирам, реших да го попроменя. Хрумна ми днеска случайно, като гледах клипове на Вейни Ап. В случая аз ще ви задам въпроси и вие ще отговаряте. Това е само единствено с цел забава. Сега ще ви задам първия въпрос, нещо простичко. Искам сам да обясня, че ще качвам отговорите, които вие сте писали, ще ги качвам. След една седмица, значи снимам го всеки петък и ще го качвам, отговорите ще ги качвам пак от петък, но днес е изключение, днес е сряда, но както и да е, от следващия петък ще включа и отговорите. Винаги ще качвам през една седмица, ако се натрупат минимум 15 въпроса. Така, нека да задам въпросът. Те са два в един. Така, първо, кой ви е любимият влогър, защо, от колко време и с какво ви е впечатлило? И вторият въпрос е, кой е най-омразният ви влогър, защо, заради какво и как ви е накарал да мислите така за него? Това е. Довиждане. Очаквам отговорите ви скоро.